Дами и господа, този поздрав е за Пепо Желязната ръка и жена му Гергина от Буковък, който днес има рожден ден. Поздравя от Асен и жена му Милена. Вали гарми на Пепо Желязната ръка. Пак му върви. Аве лака я гили за най-големия, за Пепо Желязната ръка. О, Пепо, брат ми, сила си, няма кой да те спре. Маха глави, взима пари, играе без страх. Където мине Пепо, остава само прах. Желязната ръка тежка дума държи, като каже нещо, цял квартал мълчи. Бърз като мълния, точен като час, който тръгне срещу него пада в захлас. Всяка майка Пепо не ражда, той е вълк единак и Симан Будвари фамилия. Капавара в Тумен, вали гърми на Пепо Желязната ръка. Пак му върви. Гергина до него, кралица със стил, думът им като палат, всичко е стабил. Тя е огънят тих, той е буря навън, двамата заедно като ден и сън. Айде, Пепо, дай напред, не спирай нито ден. Маха глави, взима пари, номер едно в Буковлак. Гергина се смее, късметът им върви, който срещу тях застане сам ще си тежи. О, Пепо Желязната ръка, легенда си ти, с Гергина до теб всичко ще покориш. От махалата до света името ех ти, история пишеш и винаги вървиш. Вали гарми на Пепо патрона, пак му върви. С Гергина до него живота гори. О, най-големия брат така си върви. Желязна ръка и пари в ръцете. Георгиев продукцион. Закон.